може за автошколите, понеже се говори, извинявайте, господин Гвоздиков, тъй като ние представляваме най-големите автошколи в България и видно е, солидарен съм с госпожата, че автошколите имат важно значение за безопасността. И ние нямаме нужда от здравни съвети, затова аз няма да изнасям лекция, но имаме ни въпроси. Преди 3 или 4 години ние предложихме електронен контрол на обучението и изпитите. Електронен контрол означава тази електронна система да гарантира, че часовете са дадени до минутката, че упражненията са отработени както са по учебна документация и учебна програма и проблема не е в шофьорския курс или е в шофьорския курс. Също да важи и за изпита. Дори в момента в изпита го има като нормативно изискване и автомобилна администрация, говорихме с господин Меров, не го спазва. Автомобилна администрация нарушава собствените си разпоредби, ваши наредби и закони. Ние говорим за шофьорите на пътя. И тези имат пример от висшите слоеве на обществото. След това, аз съм 42 години инструктор. Вие 16 години сте се състезавали. Аз съм обучавал много състезатели за правоспособност. Един бивш ваш колега от Франция беше дошъл преди години и ни извикаха, вече не се прави така, защото сме демокрация. И ние го попитахме. Във Франция, вие цитирахте Франция. Колко автошколи има в 60 или 80 милиона Франция? Човек не отговори. 164. Знаете ли колко има в България? Вие имате ли информация? 900. 1000. Ние сме по-велики от Франция. Не. Да, само че има така наречените важни и отговорни дейности за обществото. Инструкторът, ако тук никой не знае от присъстващите, е професия, която е регулирана професия от държавата, наравно с докторската. И след като ние искаме, един ваш предшественик поръча да се изработи този продукт, заплати се на една фирма, която го направи, тестирахме го 48 автошколи, чест прави на 24 часа, че в тази зала направи една пресконференция и представи проучване на 24 часа сред близо 2000 анкетирани дали одобряват електронния контрол. Резултатът, госпожо Желева, ако не се лъжа, вие тогава водихте пресконференцията, беше 86% за. Питам след толкова години, защо това министерство не изпълнява обществените искания? Защото има нещо друго, аз ще го оповеста. Не е тайна, че в момента изпита по управление, не по теория, се купува. Купува се масово, повярвайте ми. Масово се купува. Така, и господин Гвоздиков, ние не имаме нужда от здравни беседи. Тие тук сме що водят институт здравен без особености. Кажете какво направихте в тая една година при готов продукт, при заплатени 30 000 лева от държавата за този продукт и ще ми кажете, сега ще предстои нов продукт. И аз ще ви кажа, ще бъдат работни групи, ще бъдат комисии, ще бъдат доклади, ще бъдат анализи, ще бъдат обществени одобрения, обсъждания. Всичко е тупане на топката, колеги, няма какво да се лъжим. В същото време вашата бройка ще се увеличава. Тя ще става все по-голяма. Така, ние не искаме беседи, ние искаме да кажете, господин Гвоздиков, след като спомнете си, когато за първи път станахте депутат, имахме една среща в парламента, ние ви поставихме въпроса за електронния контрол и вие обещахте, че ще го въведете. Къде е? Къде е? Защото сега, когато бяхме на делото с госпожа Манолова за нейното убито дете, можехме да попитаме съдията в доказателствата, дали колко е виновен убиеца, има ли запис на курса, има ли запис на изпита. Съдията щеше да го изиска, щяхме да видиме. Ако има нещо нередно, отговорните щеха да седнат и те на подсъдимата скамейка. До убиеца, наравно с убиеца, защото има вина и съвина. Има и причини довели до вината на този убиец. Да стане убиец. Има нещо, което не искате да го кажете. Защо не искате да има контрол? Това е проблем. Благодаря ви. Ама защо? Аз не мога да разбера. Смисъл, и вие много добре сте информиран, че има конкретно предстоят промени, те са в ход на наредба 37, коя беше ли? 37. Така, и трябва да ви кажа, че нещата, които сме въвели още през миналата година с електронния избор на маршрут и проследяване на маршрут. Не работи в момента. Искате от 26 минути 26 промени на маршрут от изпитващия. От изпитващия. Идеята е електронното устройство да стане маршрутни посолачи. Ама вие сте нарушителите, не граждани, вие.
Ви кажа откровенно, че това е саботаж от ваша страна. От страна. Да, от страна на тези, които обучават. Изпитите се правят от вашите назначени изпитващи и те саботират. Ако не е така, да кажа господин Моев. Нека само, наистина, когато има емоция, няма да стигне. Когато има емоция, не се стига до решение.